Метаморфозия, режисьор Даниела Иванова, сценарист Светлина. Супер, това се доближава до личен ми рекорд. Ема, мисля, че към края се измори. След 2 седмици съм готова за състезанието. Страхотно! Хей, Клео. Да, тази Клео. Имам малък проблем, ще ми помогнеш ли? Не мисля, че ще мога да ти помогна. Хайде, моторницата да върви. От теб само ще искам да ми подаваш инструменти. Не мисля, че ще мога. Ще се справиш. Трябваше ми малко време, за да разбера, че някой ми е откранал свещите. Не върви ли без тях? Не, Клео. Без свещи нямам искра. Зейн! Не е смешно! Какво говориш на мен? Ми е смешно. Зейн! Светлей. Не мога да повярвам. Приятно пътуване! Знам дали забелязваш, но се движам по течението. И ветре. Какво е това? Супер, благодаря ти, Рики. Знаеш името ми? Ами да, видяхте още в училище. Винаги съм искала да се запознаем. Здрасте!